Върховният представител на Европейския съюз за външната политика и сигурността Федерика Могерини ще се срещне в Брюксел с сръбския президент Александър Вучич и косовския му колега Хашим Тачи. Срещата ще се проведе на 7 септември. Тя е част от диалога за нормализиране на отношенията между Белград и Прищина, в който Европейския съюз посредничи вече пета година. В интернет страницата на Могерини се съобщава, че Европейския съюз ще продължи преговорите с двамата президенти за постигане на за цялостно нормализиране на отношенията, като се вземе предвид и европейската перспектива на региона. Диалогът между Прищина и Белград се изостри в последните няколко месеца, след като Косово не изпълни ангажимента, поет през 2013 година, да позволи законово създаването на Асоциация на Сръбските общини в страната. Целта на Асоциацията на Сръбските общини беше Сърбите в Косово да получат автономия, поне в някои области, като економика. Образование и здравеопазване. Сръбското правителство продължи да настоява за подялба на Косово на етнически принцип. Косовският президент Хашим Тачи отхвърли няколко пъти всякакви сценарии за подялба или размяна на територии по етнически признак. Но заедно с това настоя населените сълбанци и сръбски територии, Прешево, Бояновъц и Медведжа да се присъединят към Косово. Той поиска в страната да се проведе референдум, с който да се реши дали да има корекция на грани. Границата. Проблемът с етнически основаното разделение на Косово постави над 30 неправителствени организации от Косово и Сърбия на штрек. Те се обявиха против това, като предупредиха за последваща верижна реакция в други балкански страни, която може да доведе до нови искания за корекции на границите в стила на етнически чистите държави от 19 век.